Star stories. Вкамененият момък. Живял на този свят един цар. Той дълго време нямал деца. И чак на стари години му се родил син. Царят треперил над сина си, да не би някой да го урочаса, да го погуби. Скрил сина си в една висока кула. Там го хранили и поили, никъде не го пускали. Така и растял царския син. Затворен. Слънцето обикнало младежа. Изгрее ли сутрин, веднага ще озари кулата и ще изпрати първият си лъч право в очите му, за да го събуди. Ставал момъкът, обличал се, умивал се. Отивал до прозореца, поглеждал слънцето и широко се прозявал. Тъжно му ставало на слънцето от това, но то обичало младежа и изтърпявало. Търпяло слънцето тази обида от своя любимец, но най-после се разгневило, блеснало силно с лъчите си и го вкаменило. Денем бил като камък царският син, а нощем се съживявал. Но никой не знаел това. Разтъжил се царят. Издигнал в гъста непроходима гора прекрасен храм и сложил там вкамененият си син. Дошла вечерта в храма една девойка. Видяла царският син съживен и останала при него през нощта. Заживели те като мъж и жена, но всеки ден на разсъмване девойката си отивала, а той отново се превръщал в камък. Дошло време да им се роди дете. Царският син казал на жена си: „Иди при баща ми и го помоли да те прибере, ако ще да е и в някой курник.“ Отишла тя при царя и го помолила. Прибрали я в един празен курник и тя родила там син. Отишъл царския син през нощта, долепил уста до една пролука на вратата и попитал: „Как си ти и как е моят син?“ „В слама лежи синът ти, в слама лежа и аз“, обадила се жена му. С болка на сърце се прибрал царският син. Узнал царят, че през нощта е идвал неговият син и заповядал да пренесат снаха му в най-хубавата стая на двореца и да я сложат на пухено легло с постелки от сърма и коприна. На другата нощ царския син отишъл отново и пошепнал на вратата: „Как си ти и как е моят син?“ „В пух лежи твоят син, аз в сърма и коприна.“ Радостен се прибрал царският син. Царят поискал да види сина си и заръчал на снаха си: „Когато дойде мъжът ти, помоли го да влезе и да ти даде вода.“ На третата нощ царският син отишъл пак пред вратата. „Как си ти и как е моят син?“ „В пух лежи твоят син, а аз в сърма и коприна. Влез и ми подай вода.“ Царският син влязал. Неговите близки тутък си го заобиколили. Взели да го прегръщат и целуват. Заварило ги утрото. Царският син отново се вкаменил. Вкаменил се, но не се съживил вече ни денем, ни нощем. Съжалявали, плакали жена му и близките му, но било вече късно. А царският внук растял не с дни, а с часове. Веднъж, като си играел на брега на реката, хвърлил камък и счупил стомната на една бабичка. Извърнала се бабичката и му казала: „Да те прокълна? Няма да те прокълна. И без това твоят дядо е нещастен. По-добре е да беше тръгнал да намериш средство как да помогнеш на баща си.“ Замислило се момчето. Отишло при майка си. „Защо си посърнал, синко?“ попитала тя. „Къде е баща ми?“ попитал я той на свой ред. Майката се натъжила. „Ето, виждаш ли този камък? Това е твоят баща.“ и разказала всичко на сина си. Синът рекал: „Ще отида да намеря майката на слънцето, ще й се примоля да ми помогне.“ И тръгнал.
Вървял, вървял. Видял в полето орачи. И ралата, и ремъците, и хамутите, всичките им такъми, само от желязо. Впрегнали 9 чифта волове. Шибат ги, хокат ги, ще уморят добитъка. Самите те в пот се обливат, а полза никаква. Здравейте! Поздравило ги момчето. Здравей и ти! Къде си се запътил? Търся майката на слънцето. Защо ти е? Момчето им разказало всичко. Орачите му се помолили. Направи ни едно добро. Попитай каква е тази поразия, защо се мъчим така, не можем да разорем земята. Добре, ще попитам. Вървяло колкото вървяло, гледа, овчари пасат овце, а овцете едва мърдат. Руната им до земята. С мъка ги влачат и всички умират от жега. Здравейте! Здравей и ти! Къде си се запътил? Търся майката на слънцето. Овчарите го помолили. Направи ни едно добро. Попитай какво да сторим. Нали виждаш, овцете умират. Добре, ще попитам. Пренощувало момчето при овчарите, а на сутринта рано продължило пътя си. Вървяло, вървяло. Гледа, пред него елен. Муцуната си еленът заврял в земята, а рогата му чак до небето стигат. Стои и не може да мръдне от мястото си. Момчето го помолило. Нека се изкача по рогата ти до небето. Добре, казал еленът. Само че попитай какво да правя. Как да се избавя от рогата си? Загивам. Добре, ще попитам. Изкачило се момчето по рогата на Елена и отишло при майката на слънцето. Каква неволя те е довело тук, синко? Попитала тя. Момчето й разказало всичко. Слънцето е вкаменило баща ми. Искам да разбера как да му помогна. Научи ме. Това не е мъчно, синко, казала тя. Почакай да се върне синът ми. Ще го разпитам. Майката на слънцето духнала върху момчето. Превърнала го в глава лук и го захвърлила под леглото. Слънцето се прибрало. Сине мой, от сутрин до вечер обикаляш света, а нищо не казваш. Разкажи ми какво става по земята. Добре, ще ти разкажа, майко. Царят на една страна имаше един едничък син. Аз обикнах момчето и всяка сутрин, щом изгрея, му изпращах първите си лъчи. А то ставаше, обличаше се и се прозяваше право в лицето ми. Търпях. Жално ми беше да го убия, та затова го превърнах в камък. Да има някой да му занесе водата, с която съм се мил, и да го поръси с нея. Тутък си ще оживее. Има и едни орачи на земята. Ралата им и всичките им такъми са от желязо. Впрягат 9 чифта волове. Бият животните, а те едва влачат ралото. Къде ще могат земята да изорат? Да има някой да им каже да направят всичко от дърво, само палешникът на ралото да е железен, а такъмите от ремък или въже, тогава лесно ще изорат. Има и едни овчари. Овцете им едва влачат вълната си, от жега ще изпукат. Да има някой да им каже да си направят железни ножици и 2 пъти в годината да стрижат овцете. И вълната ще оправят и ще разплодят и овцете. Има на земята и един елен. Откак се е родил, рогата му все растат и растат. Стигнали се чак до небето. Да има някой да му каже да се напие с майска роса и да тръсне глава. Всичките му стари рога ще опадат. Момчето чуло всичко. Съмнало се. Слънцето станало, измило се и излязло. А майка му напълнила една стомна с водата, с която се е мило, и е дало на момчето.
Спуснало се момчето на земята по рогата на Елена и го научило. Напий се с майска роса и тръсни глава. Всичките ти стари рога ще изпадат. Направил Еленът каквото му казал и се отървал от рогата си. Отишло сетне момчето при овчарите и ги научило какво да правят. Те взели железни ножици и остригали овцете. И вълната им влязла в работа и овцете се оправили. Стигнало момчето при орачите и ги научило как да орат. Направили те дървени рала, дървени яреми, въжени такъми и само палешниците оставили железни. Напънали се воловете, цялото поле изорали. И орачите забогатели, и добитъкът се съвзел. Донесло момчето в къщи слънчевата вода, напръскало в камененият си баща. И той се съживил. Край!